Здравейте, аз съм Елена Кирилова. Вие сте с обзорното технологично предаване Update по Bloomberg TV България. Както обявихме миналата седмица, технологичната компания Redis избра България за своя нов център за научно-изследователска и развойна дейност. Компанията посочи, че създаването на R&D център у нас е стратегически ход, целящ разширяване на глобалния обхват на дейността й. Наш гост днес ще бъде директорът на развойния център на Redis България Иван Атанасов, с когото ще поговорим повече по темата. Преди това обаче, нека обърнем поглед към най-актуалните новини от света на високите технологии. Изкуственият интелект излиза на преден план в битката на пазара на смартфони, или поне това подсказа първата голяма продуктова премиера за 2024 година. Samsung представи новата си серия Galaxy S24, в която залага на редица функции с изкуствен интелект. Технологичната компания показа три нови модела, базовият Galaxy S24, S24+, както и Ultra модел, който включва най-добри спецификации. Отвъд това, че Ultra е първият Galaxy модел с титанова рамка и че има плосък дисплей, компанията акцентира върху редицата нови функции с изкуствен интелект. Те попадат под чапката на така наречения Galaxy AI, базиран в облака изкуствен интелект, който компанията развива активно и цели да демократизира иновацията по смислен начин. AI ще помага на потребителите на новите Galaxy модели да пишат, правейки изказа им по-добър, като също така може да форматира текст и да обобщава бележки. Една от най-интересните функции е за гласов и текстов превод на разговори в реално време. Идеята на новите функции с изкуствен интелект е да направят ползването на смартфона още по-функционално. Ето защо Samsung въвежда функция наречена Circle to Search, при която с стилуса S Pen може да бъде ограден елемент от снимка, който автоматично да бъде потърсен в Google. В долната част на екрана изкача търсачката на Google и показва резултати от търсенето. Данните от последните дни показаха доста силен обрат на пазара на смартфони. Последния път, когато компания различна от Samsung оглави пазара на смартфони по продажби, беше през 2010 година. Сега обаче Apple се изкачи на първото място с рекордно голям пазарен дял за 2023 година, сочат данни на IDC. Според тях глобалните продажби на смартфони са намалели с 3,2% на годишна база до 1 милиард и 170 милиона бройки през 2023. Въпреки че това е най-ниският годишен обем за последното десетилетие, дължащ се главно на макроикономически предизвикателства и повишени запаси в началото на годината, растежът през втората половина на годината затвърждава очакваното възстановяване през 2024. Apple не просто е единственият играч в топ 3, който отчита положителен ръст на годишна база, но също така печели първото място за първи път в историята. Всичко това се противопоставя на нарастващите регулаторни предизвикателства и подновената конкуренция в лицето на Huawei в Китай, най-големият ти пазар. Втора в класацията остава Samsung, а третото и четвъртото място се вземат съответно от китайските Xiaomi и Oppo. От лагера на Илон Мъск отново имаше големи новини. Милиардерът заяви, че би предпочел да разработва продукти с изкуствен интелект извън Тесла, ако няма 25% контрол над дружеството. Това беше намек, че Мъск би искал да има по-голям дял в най-високо оценяваната компания за електромобили в света. Главният изпълнителен директор на Тесла, който в момента има дял от над 12% според данни на Bloomberg, посочи в публикация в социалната мрежа X, че автомобилната му компания е колекция от дозина стартъпи. Той дори призова за сравнение между Tesla и General Motors, която е един от световните лидери в автомобилната индустрия. На ежегодния AI ден на Tesla през 2021 година Мъск заяви, че иска да покаже, че компанията е повече от просто производител на електрически коли, а също така и лидер в реалния изкуствен интелект. Мъск, който е най-големият единичен акционер в компанията, направи изказването си в X в отговор на друга публикация, в която се питаше защо му е ново голямо възнаграждение, за да остане мотивиран.
Инструментите с изкуствен интелект вече позволяват генерирането на относително убедителни имитации на глас и така наречените deepfake видеа или видео и аудиозаписи с фалшиво съдържание. Скоро обаче технологията ще може да се използва и за имитация на човешки ръкопис. Изследователи от Университета за изкуствен интелект Мохамед бин Заед в Абу Даби посочват, че са разработили технология, която да имитира нечи ръкописно писане на базата на едва няколко параграфа написан материал. За да бъде постигнато това, учените са използвали модел, който включва вид невронна мрежа, създадена да учи контекст и значение при последователни данни. Екипът от учебното заведение, което се определя като първи AI университет, е получил патент от Американската патентна служба за системата си за изкуствен интелект. Изследователите все още не са направили приложението достъпно, но то представлява стъпка напред в област, която привлича интереса на научната общност от години. Задава се нова голяма сделка в технологичния свят. Разработчикът на софтуер за проектиране на чипове Synopsys заяви, че ще придобие Ansys за 35 милиарда долара, платими в брой и в акции. Чрез тази сделка той се здобива с компания за софтуер, използван в различни сфери. От създаването на самолети до тенис ракети за играчи като Новак Джокович. Това ще бъде най-голямото придобиване в технологичния сектор, откакто производителят на чипове Broadcom купи софтуерния гигант VMware през миналия ноември в сделка за 69 милиарда долара. Споразумението може да отприщи повече големи сделки, докато подобряването на икономическите настроения и някои неуспешни опити на антимонополните регулатори да осуетят сделките, насърчават главните изпълнителни директори да правят големи залози, що се касае до придобиванията. Продължаваме с новини за дългогодишния казус между Epic Games и Apple. Припомням, че двата гиганта водиха голяма съдебна битка преди няколко години заради App Store. Apple спечели повечето искове, нещо, което не беше отсъдено в полза на компанията, обаче беше постановлението за прехвърляне. Съдия реши Apple да позволи на разработчиците да включат в приложенията си бутон, прехвърлящ потребителите извън App Store, за да завършват плащанията си. Така двете компании стигнаха до Върховния съд, който изказа своето становище по казус. Вижте повече в следващото видео. Трудно е да разберем юридическия жаргон, защото става дума за обжалване на обжалването. Затова обяснете новината на нашата аудитория. Обяснението е следното. Epic Games и Apple водиха голяма съдебна битка преди няколко години заради App Store. Apple спечели повечето искове, спечели и това, че не беше определена като монополист. Но нещо, което не беше отсъдено в полза на Apple, беше постановлението за прехвърляне. Съдята постанови Apple да позволи на разработчиците да включат в приложенията си бутон, който да прехвърля потребителите извън App Store, за да завършат плащането си. Защо това е толкова важно? Защото приложенията, независимо дали ги сваляте на телефона или iPad-а си, трябва да използват системата за разплащане на Apple, която си удържа между 15 и 30% от стойността на покупката. Всъщност, по-голямата част от приходите от услуги на Apple се получават от покупки, направени през App Store. Apple обжалваше решението през последните няколко месеца и стигна до Върховния съд. Epic също обжалваха първата си загуба в съда в Калифорния и стигнаха до Върховния съд. Във вторник Върховният съд реши, че няма да изслуша нито една от страните. Това означава, че Epic няма да получат това, което искат, а именно Apple да отвори изцяло магазина си в САЩ и да бъдат определени като нарушители на антитръстовите закони като монополисти. Apple също няма да получи това, което иска, защото тяхното обжалване за този външен бутон за покупки също е отхвърлено. Трябва да изчакаме и да видим реакцията на Apple и кога и как точно ще изпълнят това съдебно решение. Интересното тук е, че на 7 март в Европейския съюз в сила влиза закона за дигиталния пазар. Той изисква Apple да отвори магазина си там и да позволи външни плащания. Възможно е Apple да се опита да използва същата технология, за да отвори разплащанията и в САЩ. Или ще поемем в друга посока, ще трябва да изчакаме и да видим. Но каквото и да стане, новината от Върховния съд не е добра нито за Apple, нито за Epic.
Както стана ясно в началото на предаването, днес мой гост е директорът на развойния център на Redis в България, Иван Атанасов. С него ще поговорим малко повече за плановете на компанията у нас, конкурентоспособността на страната ни като място за R&D и потенциала на българските кадри в областта. При мен вече е Иван Атанасов, директор на Redis за България. Здравейте и добре дошли! Здравейте, много ми е драго! Тук сте по повод това, че Redis стъпва официално в България и създава собствен развоен център у нас. Изключително добра новина за българската икономика, тъй като ще откриете работни места тук. За начало обаче да кажем, коя е Redis и с какво се занимава точно? Redis е компания, която е основана в Калифорния. И всъщност е компанията, която стои зад една от най-популярните бази данни в световен мащаб. Това, което разработва компанията и с което се гордее с нейния продукт, е най-популярната база данни, която е с ключ стойност, лидер в базите, които са в паметта, или най-общо базите, на които човек иска много бързо или компания иска много бърз достъп до информация. И всъщност, бидейки една от най-популярните бази данни изобщо и продукт, който всъщност гарантира бързина на компаниите, това води до това, че Redis е продукт, използван в голяма част от компаниите, в Fortune 100, Fortune 500 и така нататък. За голяма част от имената, за които може да се сетите, използват продуктите на Redis. Ако говорим за ефекта от влизането на Redis у нас, колко голяма новина е това за България, реално, след като една толкова голяма компания стъпва на българския пазар? Да, нещо много характерно за Redis като име и като бранд е, че той е супер популярен сред технологичната общност. Всичките хора, с които говоря последните месеци при споменаването на Redis, първата реакция обикновено е: о, ние използваме продукта, много го харесваме, 5 последователни години, даже в един от популярните форуми Stack Overflow, Redis е била номинирана като най-обичаната база данни, но е страшно популярна сред технологичната общност. Може би не говори много като име за хората, които са извън информационните технологии, но сред колегите Redis е голямо име. И в този ред на мисли, отварянето на развоен център в България, на международна компания, която е супер популярен бранд, е голяма новина за нашия пазар. И аз съм изключително радостен, че това се случва. Не е само от ролята, бидейки директор на развойния център в България, но и изобщо като човек, който е част от тази екосистема вече повече от 20 години. Какви са плановете за начало? Колко души ще наемете у нас? Стартираме много амбициозно. За първата година таргета ни е 75 души да успеем да привлечеме. В момента пазара изглежда подходящ, така че мисля, че ще го постигнем. Ще отворя една скоба, макар продукта ни да е страшно популярен. В момента хората, които работят по него в глобален мащаб, са 250 души. Така че България, която стартира с 75 и с тенденция да расте в следните години, ще бъде основна локация за разработка на продукта, което говори много и за България, и за качеството на таланта в България, е голяма възможност и за хората тук всъщност да допринасят до продукт, който е разпространен сред най-големите имена в бранша. А с какъв профил са хората, които търсите в момента? Доста, доста разнообразни. Когато казваме R&D и разработка, със сигурност търсиме инженери в различните варианти на инженери. Инженери, които се занимават с разработка на така наречените бекенд системи, с опит в Java, в C, което е ядрото на Redis, на Golang. Също така, фронтенд инженери. Интересното е, че бидейки компания, която всъщност предлага не само продукта, но предлага и софтуер със сервис, т.е. с възможност да се ползва софтуер в различните варианти на клауд,
ние тук ще отворим и доста роли, които са свързани с така наречените DevOps и CloudOps, т.е. хора, които поддържат инфраструктурата за разработка и инфраструктурата в клауд, в която Redis работи за голяма част от нашите клиенти. Също така, quality, каквото може да се сетите от целия аспекта на разработката. Предполагам, че ще търсите хора с повече опит в индустрията, нали така? Стартираме с търсенето на хора, които имат от няколко години опит до много опитни хора на ниво архитекти. Но това е само за стартиране. По отношение на по-лесното тръгване на центъра в България и на сформирането на екипите, аз лично изключително много харесвам да работя с таланти, които тепърва ги изграждаме. С млади таланти. Това съм го правил в предни компании. Ще продължа да го правя и с Redis. Това е страшно важно за комюнитито в България. Ние трябва да си дадем сметка, че до голяма степен хората, с които работиме, са продукт на компаниите, които са в България. И работейки също с така наречените ранни таланти, т.е. хора, които са в университетите или идват директно от университетите, това също ще бъде един от таргетите на някакъв по-късен етап. На фона на тези по-големи съкращения в сектора, които виждаме в момента, очаквате ли, че лесно ще намерите хората, които търсите? Бих казал, че моментът съвпадна по подходящ начин за Redis. Аз нямам притеснение, че можем да намерим добрите хора. Ние със сигурност търсиме хора, които са част от топ-талант общността в България и такива пък, които имат потенциал всъщност да станат. Така че очаквам, че ще намериме хората, които ни трябват. Ако трябва да коментирам ситуацията на пазара, бих казал, че за нас това е възможно в момента. От друга страна, до някъде съжалявам за това, което се случва в пазара в България. То не е само за България, то е отзвук на ситуацията в международен мащаб, но до някъде съжалявам, защото компаниите, които страдат в момента от редите съкращения, до голяма степен те помагат за развитието на тая общност, за която говоря. И всъщност всички ние имаме интерес от конкуренцията между нас, от това да взаимно да се дърпаме напред, било като развитие на хора, било като предизвикателство между компаниите. Така че за нас е opportunity със сигурност и от друга страна така би ми се искал тази ситуация да се промени. Да, казахте, че в глобален мащаб това се случва. Наистина последните данни, включително от Google, са вътрешно писмо, което е изпратила към служителите си, че тази година предстоят още съкращения. Т.е. 2024 очевидно ще бъде белязано от още съкращения в технологичния сектор. И то не е само у нас, а и глобално. Иначе ви питах за младите кадри, защото напоследък почти всеки, който влиза в нашето студио, казва, че за така наречените джуниори става все по-трудно да влязва в индустрията. Има го този момент и аз бих казал, че тези, които са компании, които биха взели повече от текущата ситуация, не са, по-скоро биха били компаниите, които ще продължат да разпознават таланта в по-джуниор хората и ще го развиват. Защото другото е, гледаме много краткосрочно. Да, разбирам, че на много компании имат чисто бизнес причини да намаляват броя и разхода за хора, което е нормално. И все пак над определен брой хора спирането да се инвестира в нови хора и в търсенето на нови таланти дългосрочно не е добрия вариант. Би казал, че сега е момента, в който всъщност този, който има по-дългосрочни планове, може да се възползва. Ако говорим общо за сектора, какъв е профилът на хората, които работят в него? Общо за сектора в България, това са... Така, аз тук ще използвам думата млади, тъй като все пак това не е индустрия и сектор, който съществува от 100 години.
Но всъщност това са хора, които са от буквално от завършили гимназия до, нали, хора, които са вече моя възраст и малко повече. Но нещо, което е много характерно за този тип сектор е младостта, която тя не винаги дори е само в възраст, то по-скоро е начин на мислене, по какъв начин ти работиш с колегите, какво ти е отношението към живота, към промените, към случващото се. Така че това е сектор, който ни поддържа доста млади като дух. Самите технологии, те постоянно се променят и нещо, което те кара постоянно да се адаптираш към нови неща, да изобретяваш нови неща, това допринася доста за това да можем ние да се наречем млади, нали? И по дух, и по възраст, бидейки физически голяма част от сектора, наистина млади. А България като цяло позиционира ли се като по-апетитно място за компании като Redis, именно предвид тези по-млади и свежи кадри, които не спират да се учат? Не бих казал, че заради това. Това е наша отговорност, до голяма степен отговорност на бизнеса е да ги развива тия кадри, за да може всъщност България да продължава да бъде актуална. Тя продължава да бъде актуална. Аз тук дори ако ви разкажа за предната ми компания, връзката, по която се стигна в България, всъщност е човека, който е отворил една от големите компании в България. Тук няма да ползвам имена в предаването, но човека, който от щатите е бил основния за отварянето на офиса в България. След това, ставайки CTO на друга компания, то е причината за отваряне на център в България. Същото се случва с страшно много компании. Нали? Дори в Redis имаме такава българска връзка. Някои от директорите ви питат, те вече са работили с български инженери и български таланти. И наша лична отговорност да държиме нивото високо по отношение на това как мислят другите за нас, как изглежда България като локация, защото това се връща с следващи инвестиции. Кои са обаче по-силните страни на България, ако една компания като Redis наистина трябва да избере къде да е следващия развоен център? Кое гледате първо? Да, интересно е, че много хора са свикнали, аз от време, затова първото нещо, което ще адресирам, може би е това, с мисленето, което е от преди, да речем, 20 години, че България е по-евтина локация. Уви, не е, или за щастие не е. От последните години това изобщо не мога да кажа, че е така. В България се взимат заплати, които те са сравними с заплатите, които се взимат в Западна Европа, сравними с тези, които са щатите. Редица наши колеги, всъщност, те са по-добре платени от много други в Силиконовата долина. И нещо, с което ние можем да направим разлика, това е таланта и постиженията на хората. Със сигурност е много важно бизнес средата. В България цената на това да правиш бизнес е ниска и това е също нещо, което е една от причините България все пак да продължава да бъде още по-конкурентна на пазара. Надявам се това да се запази. Като тук разграничавам цената на правене на бизнес, това не са цената, която всъщност се плаща за заплати, защото заплати, както казах, те са вече сравними. Но това са неща като данъчна система, колко лесно ти можеш да стартираш бизнес, какви са условията, които държавата ти предоставя да развиваш бизнес. И със сигурност там има много да се подобри, но има и много неща, които успяваме, нали, като данъчна политика в България да направи разлика. За финал, какви са дългосрочните планове на Redis за България, отвъд тези 75 души, които ще наемате сега? Какво предстои? Да, дългосрочните ни планове всъщност са Redis България да бъде един от двата основни центъра за разработка на компанията. Ние не говорим за, как да кажа, отдалечен офис на някаква друга компания, която е някъде друга. Напротив, говорим за абсолютно равностоен център, развоен център. Един от двата, втория основен такъв се намира в Израел.
И всъщност плановете са ни голяма част от продукта, за който ви разказах, за Redis Enterprise, базата от данни, да бъде продукт на труда на български инженери. И всъщност пък и знанията, което тези инженери са добили, иновирайки, те пък да бъдат част от българската екосистема и да се постигне такъв ефект всъщност на увеличаване на знанията и полза за всички. Да се надяваме, че ще постигнете всичко това. Много ви благодаря за приятния разговор. Много благодаря за възможността. При мен беше Иван Атанасов, директор на Redis за България. С това слагаме край на апдейт за днес. Утрешният епизод започва точно в 19:30 часа. А сега останете с програмата на Bloomberg TV България.